Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Атентаторът от Солинген е бил в дома за временно настаняване в Бусманци преди 2 години. Преминала е и проверка за сигурност. От тогава следите му се губят. Германия ще засили депортациите на мигранти и ще затегне контрола. Има ли опасност заради напрежението в Близкия изток да се активират спящи терористични клетки в Европа? По света и у нас започва. Кабинетът Главчев 2. 3 промени в състава на служебното правителство. Начело на МВР застава директорът на националната полиция Атанас Илков. В диалог с президента са предложените промени. Клетвата ще бъде утре, изборите на 27 октомври. Видяхме, че машината гори, локомотива гори. Бързият влак от Варна до Пловдив се запали край Черпан, машинист припадна. Какво прелетя и озари небето над Западна България късно с нощи? Според мен това са отломки от изкуствени спътници на Земята. Вероятно с големината на автомобил или по-големи, до автобус, според мен. За първи път летище София отваря вратите на складовете, в които пази над 6000 изоставени и забравени куфари. Какво се случва с тях, разказваме в новините. Посрещнаха с почести олимпийския златен медалист Карлос Насар в родния му Червен бряг. Започват централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филип Огнянова. На 26 август, понеделник, здравейте, аз съм Костадин Филипов. Димитър Главчев смени спорния министър на вътрешните работи Калин Стоянов. Така президентът Румен Радев утре ще издаде указ за новия служебен кабинет. 3 ще са новите министри във второто служебно правителство на Димитър Главчев. На мястото на Калин Стоянов в МВР застава досегашният шеф на главна дирекция Национална полиция Атанас Илков. Димитър Главчев няма да е външен министър, отстъпва поста на досегашния свой заместник Иван Кондов. А Министерството на транспорта от Георги Гвоздейков поема Красимира Стоянова. Всички останали министри от досегашния кабинет Главчев ще бъдат части от 104-то правителство. Клетвата на кабинета Главчев 2 ще бъде утре, а предсрочните избори за парламент ще бъдат на 27 октомври. Начело на МВР застава досегашният шеф на полицията Атанас Илков. Той заема поста от Калин Стоянов след 37 години работа в системата. Пред медиите Главчев обясни как е избрал новия вътрешен министър. Естествено, че в диалог с президента са предложените промени. Тръгнахме от там, че трябва да е професионалист от системата, да не се политизира поста, то априори би трябвало да е така. А пък няма много желаещи в МВР, се оказа, че няма, които да са на такава висока позиция. Главчев отстъпва поста външен министър на досегашния си заместник Иван Кондов. Дипломатът спечели доверието му с работата си в първия служебен кабинет в условията на усложнена международна обстановка. Сериозните проблеми в БДЖ са причината за смяната в Министерството на транспорта. Начело застава Красимира Стоянова, дългогодишен служител във ведомството. А досегашният министър Георги Гвоздейков с пост в социалните медии обяви, че напуска политиката, но без разочарование. Президентът Радев одобри предложения проектокабинет. Искам да ви поздравя за това, че се вслушахте в призивите и очакванията на обществото за намаляване на политическото напрежение и засилване на гаранциите за провеждане на честни и свободни избори. Още утре сутринта ще издам указ за назначаване на предложеното от вас правителство и очаквам същия ден то да положи клетва пред Народното събрание. Радев посочи, че наред с основната задача за борба с купения и контролирания вод, служебното правителство трябва да положи значителни усилия за решаване на проблемите на хората и задълбочаване на европейската интеграция. Безводието измъчва хиляди български граждани и изисква неотложни мерки. Борбата с стихийните бедствия продължава и от опит знаем, че
наред с борбата с пожарите, трябва да сме готови и за евентуални наводнения. Военните действия и на север, и на юг от нас ескалират и изискват повишена бдителност и адекватни мерки. От администрацията се очаква да работи активно за подкрепа на българския бизнес. Подобряване живота на българските граждани, това трябва да е приоритета номер едно. Независимо, че сме служебно правителство, тя държавата няма как да остане на пауза. Трябва да се работи и за така, защото българските граждани и те да живеят по-добре. Главчев увери, че Шенген, еврозоната, членството в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие са приоритет за следващото служебно правителство. Обяви, че още утре ще говори с депутатите за номинации за еврокомисар, след което правителството ще вземе решение. Още преди Димитър Главчев да предложи състава на втория си служебен кабинет, политическите формации бяха фокусирани върху поста на вътрешния министър. ПП, ДБ и Възраждане определиха Атанас Илков като човек на Пеевския. БСП казаха, че е добре, че премиерът се е съобразил с общественото настроение и е предложил нов кандидат за вътрешен министър. По темата работи Милена Кирова. Още с нощи съпредседателят на ПП Кирил Петков предвиди, че Атанас Илков ще бъде посочен за служебен вътрешен министър. Петков написа, че Мария Габриел предлагала Илков за министър на вътрешните работи преди Калин Стоянов, но тогава го отхвърлили. Днес в официална позиция от ППДБ заявиха, че Борисов и Пеевски отново ще правят избори. Ние многократно заявихме в последните седмици, че промяната на Калин Стоянов с някой друг Калин Стоянов и включително името на настоящия министър казахме, че не би било допустимо за нас, няма да бъде реална промяна към честни избори. Това, което МВР трябва да направи и което всеки път трябва да прави, е да пресича купуването на гласове. Все пак ние ще му предоставим нашите данни, с които да могат да анализират риска за конкретни секции, за конкретни райони, така че да минимизират купуването на гласове. Според Възраждане, служебното правителство ще бъде пряко подчинено на Пеевски и Борисов. Ще перефразирам един афоризъм. Новото правителство е като старото, само че е ново. Отново имаме министър на вътрешните работи, министър, който реално ще контролира дали схемите за купуване на гласове, схемите за корпоративни вот ще съществуват, пряко свързан с Пеевски, защото нека не забравяме, този човек беше един от най-близките секретари на вътрешното министерство по времето на правителството на Орешарски. Така че имаме едно прокси, което е сменяме Калин Стоянов с едно друго прокси на Пеевски. Според БСП няма изненада в предложения от Димитър Главчев кабинет. Добре е, че господин премиера се е съобразил с общественото настроение и е предложил нов кандидат за вътрешен министър. Добре е, че господин Главчев няма да е външен министър. Очакваме от господин Кондов, който е дипломат от кариерата, по-активна външна политика. Очакваме от премиера спешни консултации с политическите партии по отношение българската кандидатура за еврокомисар. Ако бъдем поканени на такива консултации, сме готови да предложим имена. ГЕРБ заявиха, че ще коментират утре. Останалите парламентарно представени формации запазиха мълчание. Проблемите в БДЖ от последните месеци станаха причина да бъде сменен транспортният министър Георги Гвоздейков. Според премиера Главчев, рокадата е предприета и заради последните два инцидента. Този от миналия петък с пътниците, които бутаха аварирал влак, и пламналият снощи локомотив на бързия влак Варна-Пловдив край Чирпан. При него единият машинист е припаднал. За щастие, пострадали пътници няма. От БДЖ назначиха комисия, която да разследва причината за пожара. Това е последното ми пътуване с БДЖ. Така дългогодишната учителка Елия Танасова започва разказа си за случилото се във влака Варна-Пловдив. Прибирала се от спортен лагер заедно с няколко деца. Качили се в композицията точно по разписание в 16:50. Малко след Варна влакът започва да има закъснение от начало 40 минути, като накрая стигнаха до 1 час. Обясниха ли защо е това закъснение? Не, ни обясниха. Малко преди Чирпан пътниците усетили задушлива миризма. Всичко се движеше нормално, но усетихме дим. Показахме се през прозореца, видяхме, че машината гори, локомотива гори. Гори то яко. Тие луди ли са, не виждат ли? Наредиха евакуация в края на вагоните. Според мен машинистите продължиха бавно, за да намерят място, където да е по-достъпно за пожарни, за линейка.
Влака спрял край Чирпан малко преди 23 часа. На място дошли 4 екипа на пожарната, полиция и линейка. Оказали медицинска помощ на един от машинистите, който бил обгазен и му прилошало. С нощи към 1:30 разбрахме, че е изписан от Старозагорската болница и вече в Варна на домашно лечение. Във влака пътували около 70 души. Никой от тях не е пострадал. Много от хората обаче не знаели какво да правят, когато се наложило да слязат от композицията. Беше невъзможно да се слезе от влака. Трябваше да се скача. Казаха, че 1 км е до гарата, но гарата беше от тази част, където гореше локомотива и ние тръгнахме в обратната посока да заобиколим в голото поле. Имаше плевели високи, колкото и съхнали треви до кръста ми. Ние вървяхме в това. Никой нямаше, който да ни даде информация какво от тук нататък се случва. По-късно на място дошли автобуси, които извозили пътниците, а аварираната машина била изтеглена в депото в Пловдив, където ще се търсят причините, довели до инцидента. Огъня, който видяхме, беше в средната част на локомотива. Там има трансформатор с високо напрежение. Все още не можем да дадем категоричен отговор на причината. Просто злощастен инцидент. Вагоните на влака не са засегнати от пожара и от днес отново са в експлоатация. Светещи тела озариха небето над Западна България късно снощи. Стотици хора ги заснеха и споделиха в социалните мрежи. Според директора на обсерваторията в Рожен Никола Петров, това са отломки от изкуствен спътник с големината на кола или автобус. Има вероятност обектите да са части от сателит на Старлинг. Това показва справка в един от регистрите за космически тела, които предстои да навлязат или вече са навлезли в земната атмосфера. Астероиди, метеорити, сателити, извънземни и дори балистични ракети. Така видяха хората в социалните мрежи светещите обекти в небето. Според учените обаче става въпрос за отломки от космически апарати, които при навлизането в атмосферата се нагряват, започват да светят и след това изгарят. Със сигурност не е метеор, не са астероиди и според мен това са отломки от изкуствени спътници на Земята. Прекалено бавни са от това, което видях на видео. Вероятно с големината на автомобил или по-големи, до автобус, според мен. Това са неработещи спътници, това са части от спътници, също изхвърлени отделни устройства от Международна космическа станция или от други сателити, които понякога, движейки се по нисходяща спирала, навлизат в горните слоеве на атмосферата. Не можем да сме сигурни какъв е сателита точно, няма официална информация, може да е военен, може да е метеорологичен. Около Земята кръжат над 200 000 подобни обекти, които не функционират правилно и се наричат космически боклук. Заради тях все по-често ще виждаме такива явления в небето. В зависимост от големината им могат да бъдат опасни. Може би научно фантастичните филми с това да станат и опасни подобни отломки, така че да могат да предизвикат някакви неприятности на Земята и на нас хората, може би след 10, 20 или 30 години няма да е съвсем на игра. Възможно е даже и в наше време, не е непременно в далечно бъдеще. През месец има ударена къща в Флорида от отломка, оцеляла при пътя и през атмосферата, останала неизгоряла и паднала до повърхността, т.е. оцелила къщата на някакво семейство. През 2025 година трябва да започне първата мисия за почистване на космоса. Преди 4 години Европейската космическа агенция подписа договор с швейцарска компания, която ще изпълнява. Парашутист и неговият инструктор са ранени, след като се приземили върху автомобил в ихтиманското село Черньово. Пострадалите са в болница, но без опасност за живота. Инцидентът е станал вчера по обяд. Хората от селото разказват, че подобни твърди приземявания не са рядкост. От летището до селото и центъра за парашутни скокове отказаха коментар. За по-малко от 4 секунди парашутът изминава последните 150 метра преди инструкторът и парашутистът да се сгромолясат върху предницата на паркиран край пътя в Черняво автомобил. Силен шум се чу. Туп! Страхотен тътен, все едно удар в моята кола. Излезнахме и видяхме двама души, паднали върху моите гости върху колата с парашут. Кирил Димитров и неговите гости установяват, че падналите са парашутисти инструктор. Двамата са ранени, веднага повикали бърза помощ.
Полицията дойде, понеже малко ни е трудно в Ихтиман с линейките, една линейка. Час, може би повече, линейката не дойде, полицаите дойдоха. Самолетът с парашутиста и неговият инструктор е излетял от летището до селото, а двамата са скочили от височина 3000 метра с 30 секунди свободно падане и отваряне на парашута. По правило трябва да се приземят в района на летището, а не извън него. От тук, мястото, на което е станал инцидента с парашутиста и неговият инструктор, до летището има само няколко стотин метра. От летището днес отказаха коментар, уточниха само, че става въпрос не за падане, а за приземяване. Според предварителни изчисления на разследващите обаче, въпросното приземяване е било с над 150 км в час. Парашутът и въжетата му се заплитат в короната на орех и това убива значително скоростта, с която двамата мъже се удрят в паркирания под дървото автомобил. Парашутистът е със счупен крак, таз и ребра. Доколкото разбрах от полицаите, вчера е навършил 26 години и това му е било подарък за рожден ден. Скок с парашут. Инструкторът е със счупен крак, има 1000 скачания и вчера е бил за първи път на работа на това летище. Според хората в Черняво, инциденти подобни на този не са рядкост. Ето тук онзи ден, може би преди две седмици, ето тук преди да почнат тия храсти надолу, там па беше паднал един. Това може би е 7-8 път от началото на тази година, да, което се потулва според мен, защото водехме и подписка да се маха това летище от тук. Хората разказват още, че от дерето до селото само през миналата година са събрани над 15 парашута. Твърдят още, че в дните петък, събота и неделя полетите с самолети, мото, делта планери и жирокоптери са постоянни. Сириецът, заподозрян за атака с нож в Солинген, е прекарал близо седмица в приемателния център за бежанци в Бусманци през 2022. Иса Ал-Хасан е преминал проверка за сигурност. Той е бил в полезрението на българските власти около седмица, след което следите му се губят. Година по-късно, през май, той е открит в Германия и е трябвало да бъде върнат в България. От Държавната агенция за бежанците заявиха за Посвета и у нас, че към настоящия момент България не е отговорната държава членка и няма задължение да приеме сирийския граждани на територията си, тъй като сроковете за прехвърляне по Дъблинския регламент са изтекли. По темата работи Тихомир Игнатов. Иса Ал-Хасан е регистриран в базата данни на Държавната агенция за бежанците на 7 декември 2022 година като търсещ международна закрила. Тогава е бил приет дума за временно настаняване на чужденци в Бусманци след извършена проверка за сигурност. По време на процедурата по разглеждане на молбата му за закрила е било изискано становище от ДАНС, което е задължително по закон. Той обаче не дочаква решението, тъй като на 14 декември напуска приемателния център. Оттам веднага подават сигнал в МВР за липсата му. Как Ал-Хасан успява да напусне страната, остава загадка. В първите месеци на 2023 година той обаче отново попада в полезрението на българските власти. От Германия е получено запитване за обратно приемане по реда на Дъблинския регламент. Страната ни тогава изпраща положителен отговор. Сириецът е трябвало да бъде върнат в България на 5 юни миналата година, но прехвърлянето така и не е осъществено. Атентатът в Солинген е един типичен пример за атака от типа самотен вълк. Това разпознаване от страна на Ислямска държава не е нетипично. Това, което ме очудва обаче е, че предполагаемият извършител се е предал. Това е нещо, което не сме срещали до момента сред ислямистите. Дали сириецът, заподозрян за нападението с нож, се е радикализирал в Европа, все още е въпрос без отговор. Експерти обаче предупреждават, че през последните месеци ислямската пропаганда се активизира силно. Ислямска държава Хорусан имат най-много клетки в Германия, твърди журналистът Мохамед Халаф. В Германия, например, се появява нова организация, която се казва Muslim Interactive. Ръководи я един, се казва Рахим Готенберг. В момента организира много протести и призовава за възстановяването на ислямския халифат в Германия. Още една друга нова се казва Истинският ислам. Имаме друга организация, която се казва Ислямско поколение. Най-силно е влиянието в TikTok, където войната в Газа се използва като основно гориво за пропаганда. В социалните мрежи ги върбуват и започват да промиват мозъци. Има различни хора, които
маскирани, които призовават за тентати, отмъщение. Най-голямата заплаха има в Германия и в скандинавските държави и най-много в Швеция, защото там вече сливани организираната престъпност с исламистските организации. Доклади на Европол показва, че лица между 13 и 19 години регулярно са подложени на пропагандно облъчване чрез социалните мрежи. Оказва се, че болшинството младежи, към които се изпращат послания с език на омразата и призиви за джихад, са основно европейски граждани, а не толкова мигранти или бежанци. Обикновено лицата получават така готови пакети с информация, с четиво и нали, материали, с които да се запознаят как да подготвят евентуално някаква атака. Но никой, абсолютно никой не разполага с статистика за спящите, за спящите клетки. Много политици и държавници в Германия казват, че това са маргинали, които не представляват заплаха за сигурността на страната. Вижте, как да не представляват? Те се организират и се увеличават. Според експерти и анализатори, военните действия в Газа крият опасност от активиране на различни терористични спящи клетки в Европа. Германия ще засили депортациите и ще затегне контрола върху нелегалната миграция и върху носенето на оръжия след терористичния акт в Солинген. Това обеща канцлерът Олаф Шолц, който днес посети мястото на трагедията. Знаете, 26-годишен сириец, който е трябвало да бъде депортиран обратно в България, е извършител на терористичния акт, за който отговорност по ислямска държава. Инцидентът постави управляващата коалиция в трудна позиция и даде политическо оръжие в ръцете на крайнодясната алтернатива за Германия, и то точно преди регионалните избори в неделя в провинциите Тюрингия и Саксония. С бяла роза в ръка и сведена глава, канцлерът Олаф Шолц пристигна в Солинген на третия ден, след като мъж на ръга трима души по време на фестивал. Това беше тероризъм. Тероризъм срещу всички нас. Тези, които планират и извършват такива атаки, заплашват нашите животи, нашата единност. Ние никога няма да го приемем. 24 часа след убийствата извършителят се предаде, направи пълни самопризнания. Той е сириец, 26-годишен със заповед за депортация. Олаф Шолц определи основният заподозрян като дъблински случай, по името на дъблинския регламент, според който търсещите убежище трябва да подадат молба в страната, в която са влезли в Европейския съюз. Очевидно, сега трябва да има затягане на законовите регулации в Германия, що се отнася до носенето на ножове и много други неща. И това трябва да стане много бързо. Трагедията в Солинген засили разделението в германското общество. Снощи до мемориала в памет на загиналите се проведоха протест и контрапротест. От едната страна младежката организация на крайнодясната алтернатива за Германия скандира «Нашият народ на първо място». От другата страна демонстранти против крайнодесните скандираха «Всички заедно срещу фашизма». Но щом десните, алтернатива за Германия и други фашистски организации искат да го използват като инструмент, няма да сме тихи и ние. След нападението германската опозиция атакува яростно управляващите. Фридрих Мерц, лидер на дясноцентристкия християн-демократически съюз, призова за незабавно спиране на приема на бежанци от Сирия и Афганистан. В Германия има хора, които не са желани тук и трябва да направим така, че да не идват повече. Затова трябва не само да има контрол по границите, но и бежанците трябва да бъдат върнати обратно. Според германския вице-канцлер Роберт Хабек, нападателят от Солинген не е бил в списъците с ислямски екстремисти, смятани за опасни. Хората, които злоупотребяват с правото на убежище по този начин, които търсят закрила на държавата, за да извършват действия против самата нея, губят всяко право да търсят защита от нас. В неделя в провинциите Саксония и Тюрингия се провеждат регионални избори, а на 22 септември ще гласуват и в Бранденбург. Според проучванията, Саксония и Тюрингия са крепости на крайно дясната алтернатива за Германия и на новосформирания проруски ляв съюз Сара Вагенкнехт. Очаква се регионалните избори да очертаят нагласите преди федералния вот в Германия до година. Шестима загинаха при едни от най-тежките руски удари срещу Украина. Мишена на Москва станаха обекти от украинската енергийна структура. Полша съобщи, че въздушното и пространство е било нарушено, вероятно от дрон.
Вследствие на руските атаки в много райони на Украина водата и електричеството са спрени. Най-малко 7 експлозии се чуха в столицата Киев. Президентът Зеленски обяви, че руските сили са изстреляли над 100 ракети и 100 дрона срещу 15 области. Цели са били електрически подстанции в области, сред тях Киевска, Виницка, Житомирска, Хмелницка, Полтавска и Одеска. Ракета удари резервуар в Вишгород, близо до Киев. Ще ти понеси съседната електростанция. Нарушение и жепе транспортът на въоръжение към фронта, твърди Руското министерство на отбраната. Жителите на украинската столица масово търсят убежище в метростанциите. Винаги вземам книга, особено по време на дълги въздушни тревоги и масирани атаки. Чувствам се по-добре и по-лесно прекарвам времето си в убежището. Мащабната атака идва 3 седмици след украинското нахлуване в руската Курска област. Кремъл днес заяви, че Русия ще отговори на тази офанзива. Киев отправи призив към европейските си партньори. В различни региони на Украина бихме могли да направим много повече за защита на живота, ако авиацията на нашите европейски съседи работи заедно с нашите F-16 и заедно с нашата противовъздушна отбрана. Ако такова единство очевидно е работило ефективно Близкия изток, то трябва да работи и в Европа. Животът има еднаква стойност навсякъде. Варшава съобщи, че въздушното пространство на Полша е било нарушено вероятно от дрон след смъртоносните руски удари по Украина. Нашите радиолокационни средства засякоха в 6 часа и 43 минути пресичането на въздушната ни граница от украинска страна, приблизително на височината на украинското село Червоногрод. През цялото време бяха насочени всички средства за идентифицирането му. Полските медии съобщиха, че обектът се издирва и че не е ракета. Втори ден продължават разпитите на основателя на Телеграм Павел Дуров във Франция. От социалната мрежа излязоха с официално становище, че изпълнителният им директор няма какво да крие. Дуров беше арестуван в събота вечерта на летище Бурже край Париж. Заповедта за ареста му е издадена от следствени органи във Франция, които се занимават с престъпления срещу малолетни. Москва веднага обяви, че френските власти потъпкват свободата на словото. Френският президент Емануел Макрон излезе с позиция и заяви, че не става въпрос за политически арест. Защо е арестуван Дуров? Акт срещу свободата на словото или ход, който е част от опитите да се ограничат престъпленията онлайн? Тоня Димитрова по темата. Сградата на Националната служба за борба с измамите във Франция. Мястото, където се смята, че е разпитван 39-годишният Павел Дуров. Френски съд удължи срока на задържане на основателя на Телеграм до 96 часа. След това милиардерът може да бъде освободен или да му бъдат повдигнати обвинения. Дуров беше задържан на летище Бурже по подозрения за измами, трафик на наркотици, както и че не е предприел действия за ограничаване на престъпната употреба на Телеграм. От социалната мрежа излязоха с позиция, че всички европейски регулации се спазват. Изпълнителният директор на Телеграм Павел Дуров няма какво да крие и често пътува в Европа. Абсурдно е да се твърди, че платформата или нейният собственик са отговорни за злоупотреби. Дуров остава мистериозна фигура с няколко гражданства. На 22-годишна възраст създава първата си социална мрежа ВКонтакте. Напуска родината си Русия през 2014, след като отказва да закрие опозиционни групи и да предаде на службите личните данни на критиците на Путин. През 2013 заедно с брат му Николай създават Телеграм. Дуров получава гражданство от Карибския остров Сейнт Китс и Невис, след като дарява $250 000 за местната захарна индустрия. Подава молба за френско гражданство на шега с името Пол Дюруф. Не става ясно как го получава. Има гражданство и от Обединените арабски емирства и живее в Дубай. Въпреки проблемите с руските власти, сега Москва настоява за освобождаването му. Не знаем в какво е обвинен. Не сме чули официални становища. Трябва да изчакаме ситуацията да се изясни. Дуров е политически затворник, заяви руският депутат Мария Бутина, която беше осъдена в Съединените щати за шпионаж в полза на Русия. Арестът на Павел Дуров означава, че няма свобода на словото. Свободата на словото в Европа е мъртва. Пред френското посолство в Москва протестираха със същите хартиени самолети, които използваше и Алексей Навални през 2018 година, когато протестираше срещу решението на руски съд да забрани Телеграм. Дуров твърди, че има 100 биологични деца по света, смята за свой дълг да бъде донор на сперма. Не яде месо, не пие алкохол и кафе. Винаги е облечен в черно. В едно от редките си интервюта през април
пред Тъкър Карлсън, Дуров предсказва, че Телеграм ще има 1 милиард потребители следващата година и казва: искам да съм свободен, а не да получавам заповеди. Оставих, може би, един доста удобен живот, но въпросът никога не е бил да стана богат, а да бъда свободен. Мисията ми е да позволя и на други хора да бъдат свободни. Остава все пак въпросът: защо Павел Дуров е пристигнал от Баку във Франция, след като знае, че там има заповед за ареста му? Цените на петрола се покачиха заради страховете от ескалация на конфликта в Близкия изток. Израел и Хизбула сякаш вървяха по ръба на пропаста, без да паднат в нея, пишат западни издания по повод взаимния обстрел. Работата на международното летище в Бейрут вече е възобновена и е в нормален ритъм. Според анализатори, Израел и Хизбула едва ли ще искат да се въвлекат във война, която би могла да опустоши и двете страни. В еврейската държава и днес е в сила извънредно положение. В същото време отново провал на преговорите за примирие в Газа. Хамас заяви, че отхвърля новите израелски условия. Спорна точка между двете страни е израелското военно присъствие в тесен участък между Газа и Египет, така нареченият Филаделфийски коридор. Израел също не е съгласен с някои компромиси, предложени от посредниците Съединените щати, Катар и Египет. Палестинските жертви в Газа надхвърлиха 40 000 души. Продължаващата ескалация на напрежението в Близкия изток и необходимостта от мерки за деескалация на конфликта обсъдиха в телефонен разговор президентите на България и Египет Румен Радев и Абдел Фатах ас-Сиси. Българският държавен глава оцени високо ролята на Египет като стабилизиращ фактор в региона, както и последователните действия на страната за ограничаване на хуманитарната криза в ивицата Газа. Радев отбеляза усилията на Кайро за разрешаване на редица хуманитарни въпроси, включително за освобождаването на взети за заложници българи от кораба Galaxy Leader. Тежка катастрофа между два автомобила блокира движението край Асеновград. Има жертви още сега от Николай Райшинов. Здравей! Здравейте! Информацията, която разполагаме до момента за трима загинали души при зверска катастрофа, случила се малко след 17 часа в района на село Червен по главния път Кърджали-Асеновград. Челен сблъсък между два автомобила. На място загива 34-годишната водачка на единият автомобил, 57-годишният шофьор на другият автомобил и негов 50-годишен спътник. По първоначална информация и тримата загинали са от Асеновградското село Червен. Хората там вече са разстроени. Продължава разследването на случая заради тежката катастрофа. Освен екипи на полицията и пожарната, се наложи поспешност да бъде викана специализирана техника, която да разреже автомобилите, за да може да извади телата на загиналите хора. Разследването на причините за катастрофата продължава. Това е един от най-натоварените участъци в района. Благодаря ти. Информация на Николай Решинов. Разраства се пожарът в Рила. На четвъртия ден в гасенето вече се включи и хеликоптер. Извънредното положение в Дупница продължава. Кметът поиска помощ и призова да не се всява паника в социалните мрежи. С последна информация сега. Йорданка Бакалска. Добър вечер. Добър вечер. В ранния следобед пожара в Рила достигнал до открита част, което именно позволи използването и на летателна техника. Малко преди 16 часа днес от авиобаза Крумово долетя хеликоптер, който се включи в акцията по гасене на пожара. Надеждата е именно благодарение на него огъня да бъде потушен по-скоро. До сега гасенето ставаше изцяло на ръка, защото пожарът е на изключително трудно достъпна, висока гориста местност и не е възможно използването на никаква техника. Просеки днес на място правиха 70 души, пожарникари, военни, горски служители и доброволци. Още за действията по овладяването на огъня днес, вижте. Зад нас слушаме, че летят хеликоптери, които хеликоптери действат постфактум, защото пожара е в момента неконтролируем. Като имате предвид надморската височина горе и силния вятър, това, което доброволците могат да правят в тази ситуация, е да бягат. Пожара със сигурност не е овладян към момента, защото целият следобед духа много силен вятър. За съжаление не заваля дъжд, по-скоро вятър разпали допълнително пожара. Разпространява се, площа може би вече е около 40 декара. Утре ще продължим отново по същия начин като досега.
Пожар премина покрай последните къщи на Пернишкото село Расник и напредва към Боров масив в посока Вискяр. За момента няма засегнати домове, а борбата с огъня продължава. В 15 часа е получен сигнал за горящи треви и храсти край селата Расник и Радуй. По-късно пламъците стигнали и софийското село Златуш. Изпратени са общо 9 пожарни с огнеборци, а в борбата с пламъците са включени и общински водоноски. Европейската прокуратура в България разследва измама за водоснабдяването в една българска община, чието име не се посочва, в размер на 5 милиона и 200 хиляди лева. Информацията идва на фона на проблеми с безводия в различни части на страната и протести на хора. Става дума за проект за реконструкция на водоснабдителната мрежа и водохранилището в общината, който е финансиран от фонд Земеделие. Разследват се длъжностни лица и общинския кмет, заподозрени в измама. По искане на Европрокуратурата, Софийският апелативен съд е запорирал недвижими имоти и превозни средства на общината, така че да се компенсират предполагаемите щети за бюджета на Евросъюза. От ръководената от Лаура Кьовеш институция съобщават още, че са заподозрени и служители от фонд Земеделие за сключване на измамни споразумения с кмета и частни дружества, така че да се завишат цените на строителните работи и да се натовари с надценки разплащателната агенция. Тримата задържани за изработване на устройства за източване на данни от банкови карти остават в ареста. Това реши Пловдивският окръжен съд на закрито заседание заради използвани при разследването специални разузнавателни средства. Двамата мъже и една жена бяха задържани в петък. В домовете им били открити различни части от банкомати, микрокамери и пластики, необходими за изработването на скимиращи устройства. Групата е действала в продължение на няколко месеца. Устройствата само са изработвали и тествали в България, а източването на данните от банкови карти и теглянето на пари от тях е ставало в държави извън Европа. А след фалшивата новина, че летище София продава загубени куфари срещу 3 лева и 50 стотинки, аерогарата за първи път пусна телевизионен екип в складовете, в които съхранява хиляди непотърсени багажи. В момента се провеждат разговори с НАП за предаването им на държавата. Но какво се случва с куфарите и конфискуваните предмети? Вратата открехва с Виолета Русенова и оператора Борис Тотиров. Добър вечер, Вили. Колко са тези багажи? Добър вечер. Над 6000 са забравените и изоставени куфари, които се пазят тук в няколко склада. Сред забравените вещи има накити, пари, лаптопи. Тук на летището имало случай дори и на забравено бебе. А сред иззетите вещи пък има хиляди остри предмети, както дори и белезници. Ето и още. Непотърсени куфари и вещи се пазят в складове на двата терминала на Софийското летище. Често пътници сами се отказват от куфарите си, ако не отговарят на ограниченията за ръчен багаж. Други забравят личните си вещи при проверките за сигурност. Редки са случаите на загубени между летищата багажи, тъй като процедурата е различна. Тук са всички неща, пазят се, не се продават. Те няма как да бъдат откраднати. Същевременно обаче летището няма правомощие да ги продава, да ги подарява или да ги изхвърля. Какво най-често се забравя? Ами всичко се забравя. Всичко. Като започнете от ръчен багаж, от лаптопи, таблети, тук се пише къде е забравено. Ако евентуално се обади някой, това пък е таблетче. В този шкаф се пазят забравени часовници, накити, както и пари. В тях се съхраняват и протоколите кога и къде са забравени. Оказва се, че е имало дори забравено бебе, макар и за малко. По-невнимание на майката. Разглобена количката, пусната през рентгена за проверка, бебето ще седи отстрани. Тя майката изпадна в ужас. Къде ми е бебето? Наша колежка държи бебето и чака някой да си да го вземе. И от складовете на терминал 1 отиваме към терминал 2, където се пазят опасните предмети. Сред тях хиляди швейцарски нощчета и близо 15 000 тирбушона. Ето пещерата на Алибаба. Всъщност, това са тъй наречените забранени предмети. Неща намерени при проверка за сигурност преди полет от белезници, през най-голямата ножица, която някога съм виждал. Това всъщност прилича на визитна картичка външно, а всъщност е нож, който може да нанесе страдания. Може би част от хората не знаят, че по време на полет не могат да се носят острета по-големи от 6 см или същевременно са ги забравили в багажа си. Идеята не е да вземем нещата на хората, идеята е наистина на самия борт да има само законно внесени неща.
Летището няма право да продава тези предмети, нито да ги изхвърля, а за да спре да ги складира с години, се водят разговори с НАП. Имало идея, например, ножиците и лаптопите да се дарят на училища и детски градини. Вече година, може би, нямаме движение по комуникацията. Държавата е органа, който трябва да се разпореди с тази собственост, защото след като е намерена, тя става публична собственост. От Софийската аерогара напомнят, че не продават куфари с багажа в тях срещу 3,50 лева, а това е измама, която цели само едно – да източи банкови данни. В някои страни все пак има такава практика, включително и публични търгове за вещите на разсеяни пътници или за непотърсените багажи. Гледал съм такива предавания, интересно ми изглежда. Да, бих участвал. Какво бихте си купил? Нещо, което не виждам, да искам за изненадата. За да мине един багаж в категорията загубен или непотърсен, трябва да са минали 100 дни. Олимпийският шампион по вдигане на тежести от Париж Карлос Насар беше посрещнат с почести в родния му Червен бряг. За атмосферата и радостта на неговите съграждани ще ни разкаже Карина Караниотова. Здравей, Кари! Здравейте, ви казвам от Червен бряг, където днес е истински празник. Безапелационният олимпийски шампион и световен рекордьор по вдигане на тежести Карлос Насар вече е почетен гражданин на Червен бряг. Той беше награден днес тук от Общинския съвет на Червен бряг за големи заслуги в областта на спорта. Знаете, той е роден в Париж, баща му е ливанец, но майка му е българка и той е израснал тук в Червен бряг. Тук открива залата и се запалва по вдигането на тежести и така се превръща в днешния Карлос Насар, с който цяла България се гордее. Ще пазя името на града и моето чисто, каза той, след като получи наградата. Вижте какво каза още той пред нашата камера. Вижте колко дечица ви чакат, какво ще им кажете на тях? Ами, пожелавам и да имат много мечти, защото мечтите се сбъдват и никога да не се отказват от целите си. Какво означава за едно момче, което тръгва от Червен бряг да стъпи на олимпийския връх? Ами, за мен беше по-вълнуващ пътя, по който преминах и удовлетворението определено е от пътят до Олимпиадата. Нали, вече след като взех олимпийското злато, наистина ми олекна, тъй като обещах на нашия народ, че ще го направя и го направих. Има ли бъдещи надежди? Виждате ли хора, които искат да се занимават? Определено има бъдещи надежди. Ние сме много кадърен край и се надявам децата да следват моя път. Какво очакваме от Карлос Насар? Дай Боже, след 4 години в Лос-Анджелес още един олимпийски медал. Дори златен да е. Дай Боже, всъщност тук хората в Червен бряг са убедени, че това със сигурност не е въобще последния медал на Карлос, че той продължава с пълна сила, а в момента това, което виждате зад мен, това стълпотворение, той вече час и половина дава автографи и ще раздава автографи до последното дете и последния жител на Червен бряг, който му ги поиска. Всъщност, чуйте какво казва неговата майка и неговите почитатели тук на площада. Когато за първи път тръгна тук в залата, предполагахте ли какво ще се случи или поне надявахте ли се? Аз никога не съм имала болни амбиции. Той сам си направи всичко. Ние даже го спирахме, но после разбрахме, че това е неговата страст и го подкрепяхме вече. Ние бяхме сигурни, че той ще стане олимпийски шампион още близо състезанието. Да, защо? Ние вярваме в нашото момче, знаем какви са възможностите, на какво е способен. Той има физика страхотна за много спортове, не само за штанги. Уникален е, надарен, докоснат от Бог. Всички се вълнуваме, гордеем се, признателни сме и думи нямаме наистина да изразим възхищението и гордостта си. Обичаме го това момче. Преди да стане олимпийски, го познавам от дете. Така ли? Играл е с моите внуци. Много е целеустремен, смел, вдъхновяваш. Аз самата съм респектирана от него и вдъхновена. Знамето на 111-метровия пилон Рожен беше сменено, но час след това се скъса отново.
В социалните мрежи се появиха снимки, на които се вижда, че флагът е разкъсан между бялата и червената лента, а по-късно заради силния вятър останалата само бяла част от Трибрагреника. Именно бурният вятър разкъса за час и новото знаме. Утре се очаква да бъде вдигнат нов Трибрагреник на пилонов рожен. С нов сезон, нов регламент и нов водещ се завръща забавно познавателното предаване на Българската национална телевизия «Последният печели». От 9 септември един от любимите български актьори Камен Воденичаров ще води семейното квиз-шоу в обичайния час, 19 часа по БНТ-1. Завръщане към корените, но и ново предизвикателство. Така Камен Воденичаров определи новото си поприще в ефира на БНТ като водещ на предаването «Последният печели». Огромна емоция, отговорност, много усмивки, разбира се и доста спомени, които нахлуват, вървейки тук по коридорите. Много се радвам, че имам възможността да се включа в продължението на реализацията на предаването «Последният печели». Съавторът на емблематичната студентска програма «Куко», продуцент на каналето и водещ в неделя с, се впуска в това ново приключение с любов към знанието, приемственост и амбиция за още по-завладяващо шоу. А най-важното послание на «Последният печели» остава желанието за знание и усъвършенстване. Винаги да научаваме всеки ден, ако е възможно, не само чрез предаването, от най-различни канали по нещо ново, да внимаваме, да проверяваме източниците, дали това е точно така, дали някой не ни слага динена кора или така бананова обелка, за да ни изпарзаля на някъде. Камен Воденичаров призовава зрителите да не се колебаят и да покажат своите знания като участници в предаването. В сайта на Българската национална телевизия попълнете анкетата и се включете в играта «Последният печели», защото ще има много интересни промени и надявам се част от зрители, които сега ни гледат, да се включат в играта. А какви изненади крие предаването, ще разберем на 9 септември, когато «Последният печели» стартира не само с нов водещ, но и с нов регламент. Емисията ни завърши. Приятна вечер. Довиждане. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.